Нека бъдем честни. Живеем в един луд и хаотичен свят. От нас се изисква да знаем всичко, да бъдем навсякъде и да може да направим всичко. От нас се изисква да се погрижим за своите семейства. От нас се изисква да се справяме с дразнещия трафик, да се справяме с дразнещите колеги, да се справяме с шефа, който не знае какво говори. И най-лошото, няма как да избягаме от това нещо. Най-лошото, няма как просто да щракнем и да изчезнем. Защото задълженията ни чакат и ние трябва да се погрижим за тях. Затова единственият вариант, който остава, е да направим така, че да изградим своята вътрешна стабилност точно за тези моменти, когато няма как да разчитаме на външния свят, а може да разчитаме само на себе си. Точно това е програмата Непоклатим ум. Тя е кристализация на всичко, което съм научил като военен психолог и като цивилен консултант в работата си с хора. Защото през практиката си съм виждал силни и успешни хора, които се пречупват не защото са слаби, а защото нямат система, с която да запазят себе си. Защото стреса руши здравето ни. Стреса руши взаимоотношенията с нашите близки. Стреса руши всичко, което сме постигнали до момента. За един миг може така да стане хоп от едно грешно взето решение. Затова наше задължение е да се погрижим за своята психика и да я направим по-устойчива и по-стабилна. Цъкни долу на сайта, виж програмата, която съм направил, виж каква е офертата и прецени дали е за теб. И ти обещавам, че няма да съжаляваш. Това ще е една от най-добрите ти инвестиции. Благодаря ти и успешен ден!